кажеш за блог? Чувствам се прекрасно. Аз съм новия блогър, да, subscribe me, kiss, forehead kiss. Айде обратно в Болония, пред всички болонки, болоненки и всякакви подобни италиански извращения. Ще сме там, втори хотел, после към Джама. Къде е първо? Първо гледаме Ариве кога пристига и после Партенце кога заминава. Научете италиански си референти. После като хванеш партенцето, къде отиваш? Отиваме на концерт. Принципно за те, които не знаят, събота неделя след тренировките по паркур имаме учебна школа, в която преподаваме езици. Ще научите как да псувате всички на Джама, когато ви става пред вас на спота. А да казвате рапидо обегацио, ще скачам Дуоленго. Скачител. Автобуса е само за нас. Слезахме от автобуса най-после. Го научихме малко италиански, я поговорете малко. Ако не знаете как да кажете ям фустъчки, казвате манджа арачи. Ладона манджа ла миле. Не, ладона манджа ла меле. Мели манджата. Манджа мене. Ragazzi, пристигните до хотеляца. Сменям камерата. Пристигнахме в стаята. Няма нищо общо с хостела, в който бяхме. Искам да спомена само колко дружелюбна беше жената. Брависимо, брависимо. Влязохме в стаята на Дом Вито Корлонето. Усеща се толкова ренесанско, да. Имаме цвета. Виж, малки принц тръгва за винт. Виж между... Люмаса. Люмасито. Това е джина в лампата. Мога да си пожелаем нещо сега. Ага бе, джине. И познайте кой излиза. Дължи три желания. Първо желание, обличайте се да ходим да скачаме. Второ желание, искам аз да обвисна, есовисна. Може да правя? Как се прави това? есовисито. Дипсито. Хайде, мини! Хайде сега. Това е ревърс есовис. Това е птица. Не, това е самолет. Не, това е фалко. Заспо! Всички. Дай сега, без сърце. Тренирайте повече есовис. И ако не знаете, така чакат фриранарите на спирката. Свободно ли място, извинявам се? Гледайте. Приближаваме се към Джама. Това не снимай! Какво по дяволите? Какъв е този Джама? Какво става тук? Там горе има. Хората скачат. Хората им е лесно. Да. Дали има момичета? Ето го Елизето е горе. Да ви кажа честно, не сме правили дори ние такъв джам. Това е огромно. Какво прави Йофо тук от САЩ? Човек, от САЩ. Не знам, поканен ли сте го? Това да си оставим нещата някакво. I feel anxious. Yo, the UK guy. Hey Max. Good man, good to see you. How's your leg, bro? That's cool you guys came all the way from Sofia for Oh, this shit. yes. Кажи нещо за джама. Чакай, ще се сетя. Масивно. И така ни посрещата джама. Какво? А той дори не си хвана групата. Аз викам си тръгвам. Чао хора. Не, шегувам се естествено. Виждате каква е готина енергията. Всички тук се подкрепят, викат като ненормални. Събират се там да се ръкопляскат, да се поздравяват.
Мария Русланката прави сайт пре. Мен това ще ми бъде първата тренировка навънка, след като станаха мишмашите с глезена. Ще го загрея малко по-хубаво и почваме. Ако мускулната памет работи, ако може да стане това, значи ще може да стане рундата от стена. Е така и е така. То трик, абе не съм го правил много давна, ама е много свеж. Много е свеж. Като цяло Йоански се пръска на този джам, бе. Е, чак пръска. Смисъл, връщам много неща, които не съм ги правил преди. А няма значение, бе. Кога последно си скачал толкова на конкрет? Кога? Радвай се, радвай се, бе. Вътрешно се радвам. Сега искам да я раздам на спота. Да, я познавам. Този спот е брутален, човек. Вижте какви брутални сгради имат просто. В София, като сме, никъде няма толкова наклонени стени. Толкова хубава стеничка. Не сме срещали. Ай, ще пробвам още един път. Да. Даже и тук раздават Red Bull по ивентите. Гледай какво става. Оп. И ние с Као ще сме Couch TV да поискаме. Така енерджи отзади. Чай. Микрофона пак падна. Отстрани. Така. Оп. Цъкай, дай! Това е, показали. Хора, не предобрайте с тренировките. Ако искате да сте доста тегави, направете го прогресивно. Най-добрите скачачи в света е също тук на джама. Елис на 19. Само да кажа, че той също се възстановява от контузия и прави това. Пича си тренирал толкова много и глезен, и колене, и всичко. Да вземем пример. We go out from your penis. Обясняваш ми как, ако не си фърлен букука, ще ни го наврат за... Буквално. I was joking, of course. А как е глезена след всичко? Изненадан. Добре съм. Паркур с скейт, комбинация. Хора, какво се случва тук? Всички минават покрай стената. Айде, аз ще пробвам сега. POV. Хора, какво мислите за това? Мисля мега щуротевица. Мисля, че децата биха го харесали при нас. Я видим какво има тук. Йоане, обясняй. Аз съм любител на поправките. Спайси неща. Я видим.
Рензо Имбени, я да отбележим площада. Хора, отидохме да хапнем след като се пръснахме и тия са почнали трикинг батъл, хора. Бей това кръче. Накратко нарежат се всички и си правят батъл, кой ще направи по-див трик, най-вече комбо, защото това е трикинг. Въпросът е, че тук никой не прави кикове и това не е цяло трикинг. Тук е все едно фриданари се опитват да трикват, но пак е много забавно. Гледаме. Да кажа къде е Цеко тук да ги пръсне, човек. Ако беше Цеко тук ще ги изкажу. Пълна избухвация, хора. В смисъл, не знам какво да кажа. Леко изморени, след края на джама, се чувстваме адски яко, защото такъв джам никога не сме виждали до сега. Аз лично съм много доволен, че успяхме да разцъкаме. Цяло сме малко по-застояли в залата заради травми и такива работи, знаете. Само малко ще си починаме. Утре ще ходим на зала. Казаха ни, че има как да си уредиме място да ходим в залата сутринта. Там ще се пръснем и после даже и навънка. Ще се видим. Аре! Muchas gracias a todos. Esto es para vosotros.